Здравейте! Преди да започна с посланието на картите за месец март, искам да ви споделя нещо. Създавам индивидуални дигитални амулети, направени специално за вашата енергия и за целта, която искате да постигнете. Любов, здраве, успех в бизнеса или пък защита. Ако усещате, че имате нужда от личен символ и подкрепа, може да ми пишете на лично съобщение. И така, нека да видим какво ще ни покажат картите за месец март. Напомням, че това е на обща енергия и може да не резонира с всеки. Нека всеки вземе това, което усети за себе си. И така, през месец март идва период на признание и малка победа. Нещо, за което сте се старали или сте чакали резултат, може най-после да ви донесе удовлетворение. Има усещане, че нещата започват да се подреждат във ваша полза и едно желание е на път да се сбъдне. Но пък в същото време ще имате нужда от малко тишина и размисъл. Ще се замислите повече и няма да ви се споделя всичко с другите. Възможни са моменти на колебание и несигурност. Може да се появи усещане за ограничение, но то ще идва по-скоро от вътрешни страхове, а не от реални пречки. Тук, ако се доверите на интуицията си и не позволите на съмненията да ви спират, месецът може да завърши с повече сила, увереност и яснота, която търсите. Благодаря ви!